Стоя на мястото, което някога е било дъното на океана, а днес океанът е изсъхнал и всички океански дюни са открити. Но ако се разходите из дюните, все още можете да намерите вкаменелите останки от съществата, точно там, където са умрели. Така че ще се разходя и ще видя какви интересни неща мога да намеря, разкрити под дъното на океана. Когато започнах разходката си, първото нещо, на което се натъкнах, изглежда малко съмнително, но не е това, което си мислите. Това всъщност е зъб на кашалот, вкаменен преди повече от 10 милиона години. След това се натъкнах на нещо наистина невероятно. Зъб на вълнест носорог от последната ледникова епоха. Този зъб на носорог е на повече от 1 милион години. След като намерих зъб от мегалодон, докато просто седях върху скалите, забелязах още нещо много интересно. В едно малко дере имаше останки от морска костенурка, а всичките й черупкови щитове бяха разпръснати наоколо. Изглежда, че скелетът му ерозирал от една от купчините и костите му са разпръснати навсякъде. Има парчета кост от костенурка навсякъде. По всичко личи, че този екземпляр е тежал около 45 кг. Няма да го безпокоя много, ще го оставя там, където е. Последният интересен скелет, на който попаднах, бяха останките от друг кашалот. Намерих два гръбначни прешлена, лежащи един до друг, както и